Върву направо? Направо аз ще кажа къде. Тук точно срещу тебе тя. То тук... не викай, че Дамян даскала за патки там, бе. То тук плитко е, карай, не бой се. Само срещу тебе караш. Това път бачи Юрия по боксерки. Давай, напред, аз ще кажа. Надясно малко. Виде ли къде? То сега не е интересно, трябва да има стек. Така, нашото куче пак влиза в това, няма проблеми. Ей, бе. Оп, браво, Джеки! Джеки, голем си, Джеки! Тихо, че оня в оня край за патки, бе. Патка пачи не довара. Не, бе, тихо, че оня за патки в оня край, бе. Оня за патки ще му изгони патки. Ти бачи ури. Леко. Падни сега жено в това.